Здравейте, мили хора! Добре дошли на моя канал. Ще се радвам да последвате канала, да харесате и коментирате. Днес правя едно видео с варианти. Послание от любимия човек. Намислете си човека, който ви интересува, помислете си за него, кажете неговото име, визуализирайте го и, разбира се, си изберете вариант. Вариант номер 1 е белия камък, вариант номер 2 е розовия камък, вариант номер 3 е лилавият камък. Може да спрете видеото на пауза, да си така помислите, да си фокусирате, да усетите кой камък повече ви привлича и, разбира се, ще съм благодарна и ще се радвам да запишете вашия избор в коментар и да коментирате. И така, прекрасни хора, ако вече сте се избрали, нека да видим вариант номер 1, белия камък. Мисля, че хаолит беше това, ако не се лъжа. Нека да видим за вариант номер 1. Послание от любимия човек. Така. Послание от любимия човек. Тук, мили хора, най-вероятно първи вариант ще се отнася за хора, които са в семейство. Хора, които имат заедно изграден дом, хора, които имат деца. И тук се вижда, че човекът, за когото вие си мислите, така може би в миналото така лекичко си е разлял чашките към вас. Но този човек се вижда, че се опитва да се поправи. Вижда се, че дава всичко от себе си. Вижда се, че, между другото, има два големи аркана. Вижда се, че дава всичко от себе си и че така прави всичко възможно, за да се поправи. Също така се вижда, че тук при избралите вариант номер 1 ще има приключване на някакъв така нехубав период от вашия живот. Вижда се, че е имало буря, но тази буря е така вече в миналото. Тоест, тя вече ще е във вашето минало. За тези от вас пък, които не сте в отношения така семейни с човека, за когото си мислите, този човек си мисли как да направи крачка към вас, как да направи движение. Вижда се, че има емоции към вас, вижда се, че така има си чувства. Вижда се, че този човек, както казах, мисли как да направи движение, може би за да дойде към вас, за да осъществи среща, защото тук се вижда, че желае да има среща между вас, иска да, как да кажа, може би отношенията ви да преминат на така едно друго ниво. Или пък ако отново, нали, ако нещо е така, пак казвам си, е разлял чашките към вас, то той се опитва, независимо от това дали сте семейни или не семейни и просто сте в отношения, то той се опитва да поправи грешката си, така да го кажа. Какво всъщност е посланието от него? Посланието е, че той казва, че има чувства към вас, има емоции към вас и има желание за раздвижване, има желание за среща, има желание за навлизане, пак казвам за тези от вас, които не сте в така сериозни отношения, има желание за навлизане към по-сериозни отношения. Продължаваме с
вариант номер 2. Розовия камък, а именно розов кварц. Нека да видим какво ви казва, какво е посланието от любимия човек за вас. Така, мили хора, тук отново излязаха, между другото, 3 големи аркана. За вариант номер 2 излязаха за вариант номер 1, извинявам се, излязаха 2 големи аркана. Тук излизат 3 големи аркана. Какво ви казва този човек? Много интересно. Послание от любимия човек, вариант номер 2. Той ви казва, че този човек, знаете ли, буквално не знае къде се намира откакто ви е срещнал, този човек изпитва много силно привличане, много силни страсти, много силни емоции. Тук се вижда, че за него това е много разтърсващо. Тоест, вашето запознанство или там вашите отношения или въобще просто вие му действате на този човек някак много разтърсващо. За тези от вас, които сте семейни, любимият човек ви казва, че той много ви обича. Той много държи на вас, държи много на семейството си и ако тук е имало някакви бури и сътресения, нещата се оправят между вас настъпва радост, настъпва хармония, настъпва хубави моменти, хубави преживявания, но най-вече за семейните настъпва хармония и сплотяване на семейството. Тоест, пак казвам, ако сте преминали, имали сте някакви бури, тези бури вече са преодоляни и в семейството настъпва радост и хармония. За тези от вас, които не сте семейни, искам да кажа, мили хора, че този човек ви казва следното, пак да не се повтарям, но той казва: чувствам се много привлечен от теб, чувствам много бурни страсти бушуват в този човек, привличане, страст, желания. Той ви казва, че буквално наистина не знае къде се намира от тези емоции, които са в него, и когато е около вас, вие създавате в него наистина много, много, много силни емоции. Но тук се вижда за тези, които сте не семейни, тук се вижда, че има някаква неяснота в този човек. Да, пак казвам, много силно привличане, желание, страст и така нататък, но този човек се чувства и някак объркан. Има и някаква неяснота в него и някак объркан се чувства. Сега, възможно вие самите също някак си да го обърквате. Възможно е да му давате смесени сигнали. Възможно е и това. Но, пак казвам, когато е около вас този човек, той все едно нещо се случва с него и губи почва под краката си. Губи почва под краката си. Така, добре, това беше за втори вариант. И нека да видим трети вариант, лилавия камък, а именно аметист. Нека да видим за трети вариант. Така, за трети вариант какво ви казва? Тук за тези от вас, които сте в семейство, трети вариант, любимият човек ви казва следното. Да, ти си моята жена. Как да кажа, нещата са вече ясни, нещата са сигурни и тук се вижда, че човека не желае да работи, не желае да дава. Смисъл, как да кажа, сякаш вече вие сте му в кърпа вързана, буквално така да го кажа, и просто човека си е спокоен, нали, няма за какво да се труди за вас.
За тези от вас, които сте така несемейни в отношения, тук човека ви казва следното. Казва ви, така, много те харесвам, нали, той ви вижда като една жена, която е така много красива, жена, която е, как да кажа, самодостатъчна, жена, която също така и трудолюбива, жена, която целеустремена. Как ви вижда този човек и какво ви казва още? Той ви казва, че ви се радва, ви се възхищава ви се на това, че вижда ви много по-различна от другите жени. Вижда ви, че вие не се сливате с масата. Вижда ви, че вие сте човек, който обичате тишината, който, как да кажа, буквално се чувства добре с книга в ръката. Ето точно както е показано и на изображението на картата. Пак казвам, този човек ви вижда като наистина човек, който е много различен от всички останали. И той казва, на мен ми харесва това, което виждам. Защото той не търси човек като всички останали. Той търси именно такава жена, която се отличава от всички останали. И той ви казва, че така, ако така нямате комуникация от известно време, той ви казва, че желае комуникация с вас, желае разговор с вас, желае да направи някакво действие към вас, някаква крачка към вас, за раздвижване по някакъв начин, за взаимодействие между вас. Да, много хубава енергия. Много хубава енергия за вариант 3. Така, това беше от мен, мили хора. Надявам се, че това, което чухте, ви е така било полезно. Ще се радвам да коментирате, да давате обратна връзка, резонират ли ви вариантите, отговарят ли на вас, кой вариант отговаря на вас, за лично гледане, восъколеене и ритуали, които правя на новолуние и пълнолуние, може да ми пишете на личния номер в Viber. Номер ще намерите под видеото. Също така повече информация за мен и услугите, които предлагам, може да намерите в моя сайт. Линк отново има под видеото.